Крал Дроздобрат. Имало едно време един могъщ крал, който имал дъщеря, известна по цялото кралство със своята несравнима красота. Но колкото красива била тя, толкова и горделива и надменна. Тя не смятала никой за достоен за нея и отблъсквала всички свои ухажори с подигравки и обиди. Когато принцове и крале идвали да искат ръката й, тя винаги намирала нещо, на което да се присмее. Един бил твърде дебел, друг твърде слаб, трети прекалено висок или нисък. Имало и крал с красива брада, но принцесата му се подиграла, казвайки: „Гледайте го този, с брада като клюн на дрозд!“ От този ден започнали да го наричат крал Дроздобрат. Кралят, бащата на принцесата, се разгневил от поведението й. „Стига толкова“, казал той. „Ти си твърде горделива и трябва да се научиш на смирение. Давам дума, че ще те омъжа за първият просек, който мине през двореца.“ Принцесата помислила, че баща й се шегува, но на следващия ден на портата дошъл беден странник. Той носел скъсани дрехи и свирел на флейта, молейки за милостиня. „Това е твоят съпруг“, заявил кралят. „Аз спазвам думата си.“ Принцесата плакала и молила за пощада, но било късно. След сватбата те вървели дълго, а принцесата се оплаквала от всичко по пътя, от прашните пътища, от липсата на удобства. Накрая стигнали до малка, бедна къщичка. „Това е твоят нов дом, тук ще живеем заедно.“ Принцесата се ужаси, като видяла колко мизерна е къщата. Вътре имало само 2 стаи, а покривът течал. Тя трябвало да върши домакинска работа, но не умела нищо. Той се опитал да я научи, но тя изгаряла супите, скъсвала дрехите, когато опитвала да ги закърпи, и се порязвала, когато опитвала да реже хляб. Един ден просекът казал: „Ще трябва да изкарваш пари. Иди на пазара и продавай тези глинени съдове.“ Принцесата отишла, но хората я разпознали, те се смеели и я подигравали. Засрамена, тя се върнала с празни ръце. Той не й се скарал, вместо това й дал нова работа – да носи дърва за огрев от гората. Тя едва успявала да се справи с тази задача, но не се оплаквала. Един ден казал: „Ще трябва да слугуваш в двореца на краля. Това е последната ми надежда за нашето оцеляване.“ Принцесата отишла в двореца и била назначена да работи в кухнята. Там миеше чини, метеше пода и носеше остатъци на прасетата. Всички я третирали като обикновена слугиня, а тя тайно плачела за предишния си живот. Една вечер в двореца имало голям празник. Принцесата стояла в кухнята, но любопитството я накарало да надникне в залата. Когато видяла краля, тя останала без дъх. Това бил крал Дроздобрат, който се усмихвал и разговарял с гостите си. Когато той я забелязал и казал: „Позна ли ме?“ Принцесата се засрамила и навела глава. Крал Дроздобрат обяснил, че просекът бил той. Решил да я научи на смирение, за да види дали може да бъде достойна за неговата любов. „Прощавам ти всичко, защото видях, че се промени“, казал той. Принцесата се разплакала от радост и благодарност. Скоро след това те празнували истинската си сватба, която била най-щастливия ден в живота й. От този момент нататък принцесата била мила и добра и двамата заживели щастливо.